Здравейте! В днешното видео искам да разгледаме малко туристическите или походните котлони, които работят с газ пропан-бутан или само пропан, само бутан, няма значение. Тези, които изгарят така нареченото LPG. Пред вас има няколко модела от тях, като тези модели, разбира се, изобщо не изчерпват цялата гама, която се предлага на пазара, като цени, като качество и така нататък. Но аз имам тези, ще ги поразгледаме, ще поговорим за устройството им и така като цяло. Просто има други клипове за бензинови котлони, има клипове за такива на дърва. А сега ще разгледаме тези, които работят на газ. Ето ги пред вас моделите. Както казах, има много разнообразни модели. Може би този тук, който имам, е най-малкият от... Да, сравнено с всичките останали, този е най-малкия и съответно най-лекия. Не съм го мерил като грамаж. Марка, някаква неизвестна марка е той. И той, както и този, който виждате тук, работят с бутилки за еднократна употреба, въпреки че при тях има някои трикове, ще говорим и за тях, но така наречените, ето този тип бутилки за еднократна употреба, които са с резба. Съществува и другия тип бутилки за еднократна употреба, ето тези, които тук просто се пробиват, когато се монтират. Ето този турски ментак, той работи с такава бутилка, ето я вътре. Развива се тук дъното, поставя се бутилката, затяга се. Тук има една игла, която пробива тук бутилката и след като я пробие, ползва се докато изтече газта, докато се изразходи, след което бутилката се хвърля. Тази бутилка, те са малко по така, като туристически бранд, няма значение каква марка са. Те първо са малко повече като количество газ. Вероятно и невероятно, ами реално има от тях и такива, които са с различно съотношение на пропана и на бутана в тях. В смисъл има такава летна газ, зимна газ, тъй като цяло тези котлони имат навика в студено време да им замръзват бутилките и на голяма надморска височина и в много студено време стават малко проблематични за експлоатация. Затова този тип бутилки се предлага с летна и зимна газ. При тях каква е разликата? При тях нищо не се пробива, както виждате, гърлото е като дезодорант с резба. Просто се взима въпросния уред, който ще използваме и се навива било по този начин, било в случая ето това, което имам. Другото, то е съвсем леко, разглобява се. Ето така стои. Като паек. Мисля, че даже така е познат сред туристите. И тук кранчето му отделно се навива. Като по този начин бутилката би могла да бъде по-далеч от самия котлон. Така. Както казах, най-различни разновидности има от тях.
Като цяло са добри, мощни, не изискват предварителна подготовка, но единственият кусур при тях е евентуално употребата им в студено време с неподходяща газ първо. И второ, че когато този балон се изчерпи, изпразни, тогава настава край на готвенето, ако нямаме резервен балон. Сега тук в скоба искам да добавя нещо, което само като вметка ще го кажа, няма да се впускам в подробности, няма да обяснявам надълго и на широко. Тези бутилки, които са с резба, посредством ето такова съоръжение, такъв маркуч, биха могли да бъдат напълнени от ето такава бутилка. Но това по принцип е силно нежелателно. Производителя на тези бутилки ги дава за еднократна употреба, не се разрешава пълненето им. Можете да го напълните на своя глава и, разбира се, ако ще решите да го правите, е хубаво да съблюдавате количеството, да измерите бутилката празна и след като я напълните, пак да я измерите и да се придържате към този грамаж, да не я препълните, за да не стават съкатлъци. Също така, ако случайно ви хрумне все пак да пълните такава бутилка, добре е самата бутилка и маркуча, който подсъединяваме към нея, при самото напълване да бъдат поставени, да кажем, в кофа с вода, която в случай, че стане инцидент и бутилката реши да се сцепи, да обере осколките, за да не си извадите очите или да не стане някоя по-голяма беда. Но пак ви казвам, това не го правете, не се препоръчва нито от производителите, бутилките са тънкостенни, има при тях умора на метала, на второто пълнене или на третото може да се сцепи, да се скъса. Това е общо взето сиромашки български такива похвати, които не ги одобрявам като цяло. Може би такава бутилка може веднъж да се напълни след като е купена и изхарчена, но не повече. В момента друго няма какво да спомена. Това е просто един лек обзор на тези газови котлони и уреди. Може би само да ги запаля, за да видите как горят. Първо ще запалим ето това котлонче. То е италианско, не си спомням как се казваше фирмата производител, но е сравнително марково. Може би се вижда максималната му мощност и сила на горене. До него за сравнение ще запаля това турското, за да видите. То е общо взето по-скоро като за домашна употреба. Не става много за планина. Ето го. И него. То е значително по-слабо. Но съответно пък харчи по-малко газ. Като цяло така горят. Ще ги изгасим. И тук ще я снемем тази бутилчица. Както виждате, се навива и развива лесно. Сега да запалим и този паяк. Като цяло, визуално, той най-силно и мощно горене дава. Като съответно разхода на пропан при него е най-голям.
за това видео мисля, че това е достатъчно. Ако ви е харесало видеото, подкрепете ме като се абонирате за канала, поставете лайк, а ако имате въпроси, задайте ги в коментарите. Благодаря ви за гледането.